Здравейте, приятели, последователи на YouTube канал, Instagram канал, блогър. Днеска в студията на ректората на университет Свети Кирил и Методий, покана на Девид. Привет на всички! Ще бъде това видео на неговото YouTube канал. Аз съм Ники Рим, журналист съм, уча в Великотърновския университет. Така, искам да се запозная с Девид. Видях неговите видеа в Instagram, в YouTube и много ми хареса. С това поканих го на интервю. Искаш ли интервю да направим? Разбира се, аз съм отворен за такива неща. Винаги съм си мислил кой ще ме покани. Това е. И имам много въпроси до тебя. Как много? До 30 минути не е много, не са забавни. Ами, на всеки има такива въпроси. Колко години се занимаваш с тази работа, с монтажа, с видеята, с снимане на някакви екшени с дрона, така? Екшена с дрона малко по-късно дойде всъщност. Занимавам се с снимане от приблизително 10 години вече. Както всеки един със своята банална история, започнах да снимам на някакви игри, компютърни игри. След това ги обработвах, след това постъпих на малко по-високо ниво и започнах да се развивам, да гледам туториали, как се прави това, как се прави онова и стигнах до един момент, в който вече имах някаква професионална техника и започнах един вид, поне за кратко да се изхранвам от това и стигнах до такова ниво, дето вече му разбирам. Да. Точно това ми е много интересно как се прави тези монтажи. С коя програма работиш? С Premiere Pro. Да, мисля, че по-важното е всъщност уменията на един човек, а не с коя програма работи. Към днешно време, към 21 век, вече дори на телефона мога да направиш нещо качествено. С хапкът различни програми, но няма да правим реклама. Така. Видях, че пътуваш навсякъде в България. Топ 5 най-харесани градове в България. Доста често задавам въпрос. Естествено започвам с Велико Търново. Още отдавна, когато моята сестра завърши тук в Велико Търново, си казах, че бяхме, ето като точно на университета бяхме и бях застанал най-отгоре и гледах гледката към града. И влюбих се в този град и си казвам, един ден, ако наистина ми се даде възможност да се преместя в града, първата възможност ще е грабна. И ето ме тук вече от приблизително 2-3 месеца живея в града и за мен на първо място, като най-красив град в България е Велико Търново. На второ място бих поставил град Ловеч, който е малко наблизо насам. Доста е така, може би античен не е точната дума, но предава едно такова ретро винтидж чувство. Чувство за дом, за носталгия, за уют. И... Да, имаше видео едно от тебе там в Instagram за носталгия, с уют, с дом. Да, точно така. Това видео е едно от любимите на хората, които гледат в YouTube, защото те са много малко всъщност. Те са ценители. Ще направя повече. С това видео. Нека, надявам се да стане. Да. И Ловеч е място за мен, в което аз бих се върнал да си почина, бих се върнал да отдъхна, особено през лятото, нали говорим. На моста ми беше едно от хубавите моменти в живота. Даже тогава си спомням, когато бях в Ловеч, изобщо не ми се снимаше. Просто исках да седна на една пейка, да гледам към слънцето и нищо друго да не ме притеснява. Като на море в Варна. Да. За Варна малко по-късно ще си говорим. Окей, малко преди това казвам. Да. Трети град. Може би ще изненадам хората, но Силистра бих поставил на трето място. Силистра е място за мен, което, понеже аз като човек, който вижда абсолютно всичко като
като филмови сцени. Не знам дали това е правилният изказ, който трябва да дам. Доста приятен град за снимане на филм е Силистра, защото там, където е река Дунав, има едно фонтанче. Има един изглед. Не знам дали се ходи в Силистра. То не е близо не е близо до Украйна. Близо е до Румъния. И точно този изглед с фонтанчето към Дунава е една приказна история. И много обичам такива места. И Силистра наистина, освен това място, което видях, като цяло целият град ми направи впечатление. И много харесвам Силистра. Просто защото бих снимал филм там. Да. Някой човек ще ти покани на филма, някой там екшън с някой човек известен. В момента се снима нещо в Силистра, ма не знам какво точно. Да, видях нещо се снима. Нещо с кибер неща. Аз познавам жената, не лично, но съм я виждал в социалните мрежи. Познавам жената, която прави филм там. И свързах се с нея и поздравих за това, което прави. И бих искал и аз да участвам някой ден в нещо за Силистра. Ще видим как България на по-високо ниво става с филмите, с американски филми. На едно ниво да станат. Надяваме се да стигнем на това ниво. Ами, четвърта град, точно, няма ми кажи. Затрудняваш ме вече. Нямаше избор до много. Да. Значи, дай да слезем към Южна България. Да слезем до Южна България. Сливен много ми направи впечатление. Но може би не е на четвърто място в сърцето ми, но го слагам просто защото започнахме от Северна България. Сливен е наистина много красив град. Очудващо красив. Като започнах към Южна България, понеже моята поредица се казва Забележителности и хора. Към Северна България наистина имаше доста забележителности, като храмове, по-стари постройки, нали, останали реновирани неща. Обаче към Южна България всъщност ги нямаше тия неща и там имаше повече развитие, повече... сякаш бъдещето беше там. Да. И малко като отидох към Южна България, малко поредицата куцаше, ако мога така да се изразя. Там понякога няма пътища, изобщо нямаше. Аз когато бях в Доспат, това е до Смолян, близо до Смолян. Да. Няма ни път, един път и направо през дърветата минава. Това е. Така ли? Нямаше други магазини, нищо нямаше. Има само хора, които ще ти кажа бързо, дето говорят с диалект. Родопски диалект, аз го изучих. Сериозно? Да, има. Когато ти казват за кина, защо? Това думата защо. Защо отиваш там, примерно? Защо за кина отиваш? За кина? За кина можеш да влезеш в интернет да напишеш за кина, родопски диалект и ще излезе. Аз мисля, какво за кина? В смисъл, за кино отиваш. Това е. Интересно. Интересно, да. Аз в Смолян бях и не бях засякал българска, нали така, този диалект на българите, защото нямах почти време в града да го обиколя. Мисля, че имах около 2-3 часа. Това е много дълга история. Нали? В центъра, аз знам това. Да. Не съм минал от частните улички, минал съм по-към центъра на града и нямах такива впечатления, че говорят малко на диалект, но явно не съм стоял достатъчно дълго в града за преценя. В големия град няма толкова диалекти, отколкото в селата или по-малки градове, като Доспат. Да. Повече хора с диалекти. Най-вероятно. Въпреки, че сега се сещам за Русе, понеже направих едно видео специално с меко говорене. През цялото време говорех на меко за Русе. И доста русенци ми се обидиха за това нещо, понеже излязоха с оправданията, че те не говорили на толкова меко или с диалект. Това пишеше в интернет като характеристика. Ти не говорят на меко? Да. Ага. Русе. По-твърдо, добре. Но според мен, аз съм чувал доста, нали, как са говорили. Не тръгвам да атакувам никой, просто в интернет има известна доза информация, че в Русе се говори на меко.
И мисля, че наистина е така. Не знам от кого е тръгнал този майтап, но предполагам, че е вярно, щом толкова много хора. Може би да. Днешна тема за нас разговора диалекти в България. Да, малко прескочихме. Ами да, малко, ами пак много интересно ще стане. Добре, Петия град. Пети град, да. Само да добавя за Сливен. Там, в този град, най-много хора ме познаха. Събрах се около 20-30 човека групичка. А това добре. Да, и заедно обикаляхме целия град. Поздрави на тая групичка, ако гледа. Доста приятни хора има там. Доста приятни хора и доста приятна обстановка. През лятото в Сливен, особено в квартал Надежда, там където спах. Това е махалата, между другото. Има махала то във всеки един град има махала. Но в Сливен е една от големите махали. Квартал Надежда, аз спах там. И около 12 часа се случват някакви работи там. 12 вечерта. Ами чувал съм някакви неща, не знам. Но малко е страшничко, да. Малко е страшничко. Също и доста сватби се правят в Сливен. Точно като тръгваш, то на излизане, обаче не знам в коя посока точно на излизане, има такова сватбен салон. Сватбен салон. Един до друг. Да, и даже човека, в когото спах, там в Сливен, ме закара на една сватба. По пътя, докато караме до сватбата, само виждаш първи салон, втори салон, трети салон, четвърти салон, всичките са пълни и правят сватби. Ами да. Да, малко извън града е, но да, доста всички сватбени салони бяха пълни. Нали? Ще направим рубрика сватбени салони в България. Най-харесани е отдели. Така. Добре, много ми е интересно, имам въпрос за други държави. Видях в Полша, в Румъния. Какво ще кажеш в Полша? Къде си бил в Полша? В Полша бях в Краков, бях и в Аушвиц. Първо за Краков. Значи цялото това пътуване до Полша беше Еразъм. По Еразъм пътувах. И беше доста приятно. Това беше първия Еразъм, на който бях. И там имаше гърци, италианци, сърби, всякакви хора от всякъде. Аз се приказвах с всеки един човек там, на маса сядах. Италианците бяха много приятни, французите също. И обикаляхме като цяло града, отделно изучавахме относно Холокоста, понеже в Аушвиц, в този град всъщност се случи Холокоста. Знам 39-та, 40-та. Да, не бих искал да влизаме в тема за това нещо, просто защото е дълбоко и сензитивно. И да, по такава тема бяхме там, но като оставим това на страна, си прекарахме много хубаво. 2 седмици бях в Полша. Това беше най-дългия Еразъм, на който бях и то, нали, сефтето. И запознах се с много хора, с много важни хора и всъщност един от организаторите на този Еразъм проект ми предложи, понеже знаеше, че се занимавам с видео, той е от Полша, родом. Знаеше, че се занимавам с видео и бяха ме поканили на събитието тогава, защото фотографите им ги нямаше. И ме поканиха аз да помогна там и да наштракам няколко снимки. И го направих. Нещо много интересно. Те всъщност оставиха своите снимки настрани и качиха само моите, което беше огромен комплимент. Значи това означава, че можеш да се сравняваш на световно ниво един вид. Просто защото на национално, понеже освен, че в България правиш нещо, някой друг те е оценил извън България какво правиш. И това беше огромен комплимент за мен. Огромен комплимент. И точно този организатор в момента, миналата година ми писа, че тази година иска пак да съм на събитието, само че този път да съм от отбора на медията. Тоест да поема ангажимент да заснема събитието. Да, и следователно да заплати за това нещо. Какво събитие там? Това, което се случва там. За Холокоста, образованието, да, и тем подобни. И обиколката. Трябва и журналисти да има. Най-вероятно.
Що пък не? От Украина в България, после от България в Полша. Може би. За Полша толкова, да. И за Румъния по същия начин, пак по Еразъм отидох там. Там беше малко по-кратичко беше. Пак беше една седмица. Каква беше темата? Мисля, че беше... Да, на английски е gamification, обаче на български мисля, че създавахме игри. Ползвахме мозъка си най-често и как всъщност, изучавахме как всъщност са направени игрите. Всяка една игра, не знам дали си чувал за Dixit, или пък Uno, дори Uno. И всяка една игра. Какво се започва да се направи тази игра? Да, кои са точките, за да направиш такава игра. И беше доста интересно, защото накрая на последния ден ние трябваше да създадем игра. И направи някакво? Да. Не се спомням. Няма, само игра. Направихме някаква много интересна игра, наподобяваща на Dixit. Но интересното беше, че и то го усещаш. Наистина почваш да си използваш мозък по начин, по който, нали, ти е било дадено. Всичките тия точки наистина на последния ден бяха запомнени, на което означава не само, че самата тема е интересна, но и самите преподаватели са си свършили работата. Те там се водят фасилитатори. И беше много приятно. Пак се запознах с доста хора и, нали, това са връзки, това са важни връзки. Аз от Еразъм това мога да извлека като информация. Нали, информацията, която получаваме и връзките. Връзки, ако нещо там писваш, дори той човек, който е написал от Полша, пак та вика. Да. Това е връзки, добре. Точно това е връзката. Като в България сега имам доста познати хора, ако нещо аз съм писал, ако нещо ти ми пишеш. Доколко аз съм от Украина и аз съм българин, понякога казвам някакви меки думи, български меки думи, понякога бъркам с турски, защото баща ми знае турски и казвам някаква българска дума, мисля, че е българска, казвам на турски. Хората не ме разбират. Но това е друга тема, защото това е диалект. За теб е разбираемо, ти си от Украина, така че... Украинец, баща и майка българи, обаче това е. Добре, искам да ти питам менталитета в Полша, как се струва на хората. Менталитета? Да. В сравнение с България ли? Не, няма да сравнявам. В смисъл, добри ли са хората, агресивни ли? Значи, понеже съм забелязал извън България, най-вече в Америка, как точно хората реагират на дадени неща, на дадени ситуации. И понеже всички сме виждали от уния рилчета, тикточета, които ни излизат с социални експерименти. Как всъщност реагират хората? Нали, даден човек отива с камера пред някой и му задава следните въпроси. Много малко хора ще подминат, примерно. Повечето, примерно, ще спрат, ще се заинтересуват от това, което иска да каже. То може да е някакъв майтап, може да е нещо сериозно, но повечето хора ще спрат. Това, което означава, че хората са малко по-отворени към другите и няма го това притеснение, няма го това загърбване на хората. Нали, не ме интересува какво правиш, аз отивам да си свърша работата. Да. Ще ти помогнат, няма да те оставят. И други социални експерименти също се случват в Америка, но за мен менталитета на хората извън България, не съм живял никъде другаде, за да бъда 100% достоверен, но от това, което виждам, е, че хората са малко по-отворени и малко по-загрижени са. Така си мисля аз. Да, добре, това е нашето мнение. Да. Вие мислете как, напишете в коментари как ви мислите, ако искате, пожелаете. Така, искам да ти питам, как си ходил по Еразъм? Как се свързах? Да. Това е много интересна история. Понеже, мисля, че всички знаете, че се занимавам и с TikTok, нали, освен с YouTube. И качвам своите клипчета там, които набират малко повече на популярност, даже бих казал на 100% повече популярност, отколкото в YouTube. И
точно от един клип за Перник. Имам един приятел, вече приятел от Перник, който е гледал видеото за Перник. И ми се обажда буквално една седмица или две след като съм качил клипа от Перник. И първо ми пише, за да ми вземе номера. И аз му давам номера без да го познавам, нали, някакси на доверие. И той ми звъни и ми казва: здравей, много хубави клипчета правиш, даже в момента клипчето ти набира популярност, така и така, супер си, нали, много готина идея. И изведнъж сменя темата изведнъж и казва: искаш ли да дойдеш в Полша? Нали, просто е така съвсем случайно, докато си прикаваме колко хубави клипчета правим, искаш да дойдеш в Полша. И аз викам, нали, кой си ти? Аз не те познавам, предлагаш ми някакви неща. Викам, добре, но обясни ми за какво става на въпрос. И той тогава вече почна, това е Еразъм проект, така и така. Аз тогава не бях запознат с Еразъм, не бях ходил никога на Еразъм. И той просто каза, това е Еразъм проект, в който, нали, нищо не плащаш, просто идваш, обучаваш се и се прибираш за без пари. Нали. И викам, сега за първ път ще излизам от държавата, не всъщност за втори. И викам, съвсем сам, понеже преди бях отишъл до Македония. С приятели обаче. И беше сигурно, нали? Ама тук отивам сам и с някакви хора от София. Нали? Аз никой не познавам. От София, от Сърбия, кой от Гърция, от други държави. Никой не познаваш. Ако нещо стане, мога да звъниш. Да, на кого да звъниш. И номера е само на този човек, който ти покани. Да, и ти на него не мога да имаш доверие. Да. Той човек може да гледа сега в YouTube. Той 100% ще гледа. Аз ще му го пратя даже. Добре. Да. И оттам стана номера. Просто той ме покани за Полша, след това ме покани за Румъния и сега ако ми звънне да дойда в някоя друга държава, най-вероятно ще отида. В Америка. Ами, чак пък до Америка, не знам дали ще можем да отидем, но... Ще бъде много добре, ако в Германия, примерно, в друга, в Сърбия, в Хърватия. Да, ще бъде много интересно. Да, Надявам се. Италия. Надявам се. Добре, чакаме отговор на този човек. Добре. Ще му изпратя тази част точно. Окей. Приятели, ми записваме сега вече 9 часа вечерта. Ами, давай, закривай. И така, какво трябва да направя? За да бъде малко по-предизвикателно, нека да има 1000 харесвания на това видео. Предполагам, че е достижимо. И ако наистина има толкова огромен интерес, може би да запишем втори епизод. Може би, когато ще има време, защото сега нямам време и аз уча се и това е сесията ми. Добре, приятели, слагайте харесвания в YouTube, в Instagram и в TikTok. Благодаря ви. Благодаря ви.